they're coming back from a walk and Millie's bringing Tuve. Tuvcho! Tuvicka, kde mama musí tu žvá? Zdraví, mam. Jerry, radvej se mamu pomálku. Tuvka, Jerry, nemáme taká na Tuvi tu. She wants to play, but... No. Ops. Tuvcho, zdraví, mama. Ти му хибе? Много гадни, на всекъде са. Ох, ама немаше ги нагоре. Тук се почват и нагоре по гората ги има. Ужас. Тучо. Джари не се търкаля в кравски лайна, но се търкаля в конски. Ами те мирише в това. Тучо. Тубин, че го, мамо, погайка, беби. Джари, чака, мамо. Ще свободим къщата. Тувчо! Едната трябва да я махнем на пълно. Тувинче, защо мама плачеш, деви? За потрети с какво при него. И по нека да ходи. То малко ръмжи. Не е много... Ръмжи. Дойде при него ръмжа малко, ама не му напри нищо. Тувинче! Тувуся! Мама е женско, не знам. Джаре, не мама, не може да играете на каишка, бебе, двамата. Шията я мислим, че има рана от боя. Кой? Тувче ли? Да. Не ми по-ще гледаме. Дай сега да ги разходим се да се успокоят малко. Джари, ела, мамо, ще ходим пак на лок. А, ходи. Искаш ли Джари? А, не, не го искам. Що? Той ходи много хубаво. Ви че сега се дърпа. Ти сега се дърпа, защото пак е такъв възбуден, ама иначе е послушен. Седа, чака. Гушкаме се. Джари, чака, мамо. Стей. Тобуска, а? Тобуска, гушка. Джари, не, маменце. Тук чуете, мам? Не мога да видим отдолу дали мам. После, не дей, сега остави да се разходи, мам. Мисля нещо червено. Тубуся, ало? Тубуся, гуся. Тан иска да ми е паспорт.